Grotta, vi ustane da decaj, ne možete da За пета година организираме кампанията в 5 града. Най-вече получаваме огромно удовлетворение и заряд, който ни стига за месеци наред от тези детски усмивки. Организираме този празник за деца и защитаваме нашите най-важни каузи. Едното е отговорно отношение към природата, да покажем на децата колко е важно да разделят отпадъците, да ги изхвърлят разделно, защото по този начин съкращаваме отпадъците в депата на сметищата, спасяваме много дървета и се грижим за природата. Тази година новото е нашия талисман Пърси Джаксън. Той е любим фентъзи герой на децата, дори се изучава в 5-ти клас. Имаме много викторини, така че да разберем колко деца наистина обичат да четат за Пърси. Организирахме конкурс за кратък разказ «Стари герои в нови истории». Дори наградихме децата, които се справиха най-добре в София. И в 5-те града, които гостуваме, навсякъде има победители. Вчера започнахме в Хасково, на 17 септември сме в Русе, на 23 септември в Пловдив и на 24 септември приключваме в Бургас. Има голямо съревнование между градовете. Колко точно тона хартия ще предадат децата и колко дървета ще спасят. Но не е важно дали е чужд или български героят, а наистина това, което възпитаваме от децата. Примера, който дава героят, защото децата се асоциират в тази възрастова група с героите. Ето защо е много важно тези четива да бъдат подходящи за тях и наистина да им създават много правилни ценности. Донесохме, но все още не съм се избрала. А по принцип, какви книжки обичаш? Ами, най-вече фантастични, за вълшебства. За вълшебства? Да. Кои са ти любимите книжки до сега? Ами, до сега, може би, Емил от Люна Берия, Пипи дългото чорапче и книга за джунглата. Тя обича да чете книги и мисля, че е много по-различно усещането, отколкото гледане на филми или стоене в интернет. Много обичаме да четем! Пърси Джаксън, стежанка! Кой харесва стежанка, браво, ела при мен. Много хубаво величена косата, как се казваш? Ланчето. И той изгоря. Добре. Добре. Сега обаче вече ще ви подведа. Пърси Джаксън Деликан. Пърси Джаксън Джудже. Пърси Джаксън Джудже. Твоето име? Катрин. Катрин, и ти си стал хубаво име. Прекрасно. Пърси Джаксън Деликан. Пърси Джаксън Деликан.